Карам и търся място, къде да няма хора, за да мога да гръмна с пистолета. И гледам. Газов пистолет. Да, газов пистолет. Да, и търся място, за да мога да изкарам мъжкарското в мене, да се почувствам мъж. Абсолютно, да. Като едно време, да сте гледали клипове по сватби и тем подобни, аз бях така в колата. Намирам място, спирам, слизам. Някой паркинг, сигурно. Паркинг беше, да, точно така. Паркинг. Обаче, почвам да се оглеждам, нали? Гледам. Хора. Опитвам се да видя в тъмното, някой дали няма да дойде. Няма никой. Слизам. Мале. Плахо. Въпреки всичко, плахо. Да. В крайна сметка. Как плахо? Ти си човек с пистолет. Пистолет, но плахо, защото няма други хора. Ако имаше други хора, аз знам всичко. Плахо пред себе си, няма проблем. И слизам, взимам го и пак гледам, глеждам се. И така,